Роси, аз искам да те питам. На първия зум направи връзка на енергията с емоцията. Да. Ми, енергията, нали е масата по скоростта на квадрат. Ами, емоцията каква маса има? От физиката, нали? От физиката формулата. Не знам, но малко да ми обясниш тук, защото не можа да направя връзка. Не можа да направиш връзка с... Защо свързахме енергията с емоцията ли? Да, Еми, емоцията... Гледай. Закон за разтваряне на времената е доктор Хамер. Доктор Хамер, нали го знаеш? да, знам го, много го знам. Така. Добре. Значи, първи план, първи ембрионален стадий оцеляване. Втори план, втори ембрионален стадий защита. Кога защитавам някой? Когато ми се активира емоцията. Или защитавам себе си, когато нямам някаква емоция, страх. Разбираш ли? Да, и къде е енергията тук? Енергията. Когато слиза енергията, нали, вземаме го бавно, макар че това става непрекъснато. Когато слиза по плановете надолу, влиза в 4, 3, и ако през 4 и 3 не е минала енергията в точка 0, в 2 аз вече съм поляризирана и усещам някаква емоция. Или е хубава, или лоша. Няма значение каква е. Енергията е поляризирана. И ми задвижва емоцията. И на първи план тук в тялото усещам вече каквото усещам. То става едновременно. Ние сега го казваме забавено. Ама това е непрекъснато и е много едновременно. Супер, благодаря за този въпрос и отговор. Ако го видиш като състоянията на водата, първи план е твърдото състояние. Втори план е течното. Когато съм емоциониран, дали ще е от нещо много хубаво или от нещо много лошо, аз плача. Нали, сълзи, имаме сълзи. Може да не плачем, може само да ни се появят сълзи. Течното състояние на водата. Да, на водата. Трети план е газообразното. Знаете там, газообразните мисли и така нататък. Не знам дали го хвана. Не го схванах, ама дизайна ми явно е такъв. Имаш, ако го видим от 4 надолу, имаш дизайн 4, мисъл, емоция, мисъл 3, емоция 2 и действие на първи план тялото. Мисъл, емоция, действие. Мисълта ти задвижва някаква емоция и емоцията ти задвижва някакво действие тук. Или бездействие, може ли? Може и бездействие, да. То при мен се получава често така. Може да останеш бездействие от всичко. От страх, от каквото и да е там. От безсмислие да направиш някакво действие.
И какво, Галя? Вместо да действаш, стискаш зъби ли? Ами като нищо. Я кажи го по-конкретно. Вместо да... Кой, аз ли? Да, зъбите и действието какво общо имат? Виде да знам, нещо се задържа там енергията. И работи малко като, Дай конкретен Астро- пример. като разрушение малко. Дай конкретен пример. Ами не знам, аз се чувствам блокирана в живота като цяло. Нещо, Конкретно, някакъв аспект от твоя живот, на живот. например с работа. За работа, да кажем. Добре. Каквото съм опитвала, нали, много неща така съм се отдавала на нещата, обаче в някакъв момент до никъде не се получават нещата. Ема казваш в някакъв момент, значи в един първоначален момент са ставали добре или според тебе? Или... Да кажем, че тръгват, в началото тръгват, да. Добре. Еми, имала си кредит, отпуснат пространствено времеви, нещата тръгват. И вървят добре. В някакъв момент вече не вървят. Свършил им е кредита. Да, може би и така, да. Тоест трябва да се актуализираш дизайна. Значи, ако служи за нещо, изобщо не знам дали на някой може да му послужи за нещо, но в тая Библия пише като код, не като приказка, където четат поповите и не знам си кои там Божии служители. Пише, че човека трябва да напусне мястото, без значение кое е място. Ако го вземем сега в контекста на работата, където говори Галя. Когато е на върха. Когато си на върха, тогава напускаш и отиваш в друга твоя версия. Сега може да го прочетем така, отиваш в друга версия. Не да чакам да ми спре, да ми спадне или да ми банкротира или откъде да знам какво да стане и тогава да си сменя версията. Още там го пишат. Значи са знаели нещо ние, където са правили кодовете. Обаче тогава, понеже е било много широко отворено времето, то няма как да се експериментира това нещо, защото той на човека цял живот му върви, а то не стига, че цял живот му върви, ами 15 поколения след него на всички им върви това нещо, което е правил он е там преди 1000 години. Значи, може би, това не е вярно за зъбите в работата ми. Не е оттам. Не е само от работата ти. Не. Тук това за страха. Защитата. Значи, Кажи страха. Чакай, страха и защитата, дай ги по-отделно, едно по едно. Не дей ги меш всичките, че сега ще направим каша от страх и защита. Еми, дай за страха. Страха. Аз имам такъв много силен страх за физическото ми тяло. Специално някакви интервенции. Аз съм го казвала, нали, медицински интервенции, такива неща. Само за интервенции или страх от смъртта и разни други сигурно има и страх от смъртта, но не мисля, че ми се явява така конкретно такова нещо. По-скоро от някакви интервенции върху физическото ми тяло най-вече. Болката. Усещанията в тялото. Не знам. Някакъв страх, може би, от нараняване. Не знам, приемам го като агресия, като точно тялото ми се защитава и не позволява. Такъв страх има, че не позволява. Да, на всички, не знаем дали на всички хора, обаче на повечето от нас имаме този страх. И т.е. може да го четем, че тялото изпитва страх.
И за какво тялото изпитва страх? Защото ние сме научени, биологично сме научени, че идваме от нещо, което съществува. Че моето начало е нещо, което съществува. Т.е. това, където го гледахме в родословното дърво, че идвам от майка ми идва от нейната майка от нейната майка и след това от маймуната и отзад, кой знае, от някакъв динозавър и така нататък. Макар че, нали, там връзката е прекъсната. Има един голям период, където между динозаврите и следващите животни се губи една голяма връзка много години. Тоест идваме от нещо, което съществува. А всъщност сега знаем, че тороида, т.е. пространствено-времевата структура, непрекъснато във всеки един момент отваря пространство-време. Отваря пространство-време, защото забавя цялата информация. Цялата информация се движи с някаква огромна скорост извън съществуването. Има една структура, където забавя, комбинира елементите. Ние сме тук вътре в съществуването. Затова не знам дали сте чели, може би не, но от няколко години и сега вече последните месеци, ноември особено, много тръбяха. Физиката е пред много голяма криза. Абсолютно всички физици са пред много голяма криза, както и програмистите, естествено, и дето се занимават с изкуствен интелект, защото физиците откриват неща математически, които след това тук с неврологичното си възприятие не могат да си обяснят за Вселената. Защото границата, лимита е дизайна. Отдеве, където говорихме, моето възприятие има допустима грешка, неврологичното ми възприятие има допустима грешка. И затова кога, дали след една година или след един месец, някой физик ще му мутира възприятието и ще се започне, в момента, в който открият, т.е. който има вече абстрактен пиксел активиран и хвани закона вътре през него, всичко отива на майната си тук, защото цялата физика, цялата математика, всичко, което до сега сме учили и продължава да учат, ще бъде разрушено. Защото даже и математиката не е такава, каквато я учат. Не можем да учим същата математика, като Питагор ли беше, кой съжалява много. Колко е било отворено времето и каква връзка с абстрактния си аспект са имали тогава и сега да учим същата математика. Абсурд! Това е за малоумници. Ако не сте чели за физиците, нали, аз съм ви казвала, че аз следа само научни статии и такива програмирани, изкуствен интелект, тези такива неща, нищо друго. Другите им чета коментарите. Има просветляват коментарите на хората. Обаче прочетете, напишете, да видите за каква криза става дума. Това означава, ще бъде завъртяно абсолютно целият живот на тая планета. Да, ние го знаем предварително. Защото тук гледаме линейна математика. Математиката, аритметиката е линейна. Обаче логическият аспект на математиката, логическият нелинеен аспект на математиката е женски абстрактен принцип. Никой няма връзка с женски абстрактен принцип на математиката. Откъде идва математиката? И тук гледаме. 2 плюс 2 е равно на 4. Да, имаме една верига за задвижване. Нали, емоционалната веригата втори план. Знаете, за задвижване на дизайна супер перфектно. 1 плюс 1 равно на 2 супер перфектно. Ама 2 плюс 3 било 5. Ужас! Имам един от извън съществуването и какво правя? И сега това е кризата на абсолютно, т.е. базата е физиката. На цялото общество, защото все пак са, колкото има духовни разни там фантасмагьорски течения, всичко тук е на база физика, химия, медицината е на базата на химията и така нататък. И т.е. човешкото тяло изпитваме страх. И аз също изпитвам страх. И всички изпитваме страх, повечето, е защото мислим и са ни научили, биологично сме научили, че идваме от нещо, което е вътре в съществуването, а ние идваме от извън съществуването.
Но така са ни научили. И тогава тялото, то не е само, че така са ни научили, а това, което е разпространено в квантовото поле, то е силно за тялото. Биологията улавя това, което е най-силно в квантовото поле. И сега, нали, тая парадигма, че идвам от майка ми, а виждаш ли майка ми и баща ми колко са велики, как са комбинирали тук кодове, тук ДНК-та, органи, работи, клетки, какво са направили от мен. Майка ми и баща ми има тази способност, или някоя майка и баща има тази способност да си направят децата. Нали знаете този вид, дето бащата дал яйцето, майката дала там не знам си какво, го объркали, айде, станало бебето. Направили си торта. Едно, че ние сме тортите на нашите родители. Това е маймунска история. И това нещо биологията го усеща като истина. Биологията улавя, че идваш от нещо, което съществува. Биологията не идва от нещо, което съществува. Биологията се поддържа от една абстрактна структура, която не съществува. Забавя информацията. Всичко е струпване на информация. Затова, нали, знаем информацията. В този зъб, на зъб, този орган, оня орган и така нататък. Още повече го знаем от 80-та година. Доктор Хамер ни дава логическите вериги на първи, втори, трети и четвърти план. И кой му ги дава? Ако е вътре в дизайна, не може да улови логическата верига на дизайна доктор Хамер и да опише толкова безупречно как функционира биологията. Един наблюдател от извън съществуването му го диктува това нещо. И кога става? По време на сън. По време на сън, като спи. И сутрин се събужда и отива в болницата, понеже е доктор и работи с такива хора болни от дето му викат рак. И го наблюдава. Вечерта сваля информацията и сутринта отивам и го детектира тук. Виж, че е така. Виж, че е така. Обаче, ако наистина моето тяло идва от тялото на някой друг, т.е. биологията на човека идва от биологията на друг човек, от биологията на друг човек и така нататък назад, нали, в родословните дървета, какъв смисъл има да имаме страх? Що ще изпитвам страх в тялото, ако наистина идвам от нещо, което съществува? Няма да има никакъв смисъл да имаме страх. Имаме страх, защото има нещо, което не е съзнателно за нас. Неизвестното. Непроявеното. Съществуването, несъществуването. Да. Ние не го знаем. Обаче нещо дълбоко вътре в мен го знае. И тогава, нали, пак е парадокса. Един аспект, който знам, и един аспект, който не знам. Конкретното и абстрактното. Да, обаче тялото като рецептор е свързано с конкретното. С тук всичко, което ни е конкретно. Затова ние какво правим? Приемам празнотата като източника, нали, от който произлизам. Приемам празнотата, докато до припадане. Нещо за страха може ли да кажа, че ми идва много на време? Давай. И това всичко, което сега го говориш. Значи снощи тялото ми живя такъв страх, който до сега не ми се е случвал. Линейно ситуацията беше никаква, обаче през нощта в 5 часа се събуждам аз от някакво тряскане и блъскане по вратата. Оказва се, че комшията отсреща е пиян и залита и блъска. Обаче това нещо го изживях само на първи план и директно с симптом. Тоест нито имаше емоция втори план, нито мисъл ми на трети план, директно в тялото. И просто този пример, който сега говориш, че абсолютно снощи го живях. И днеска още не мога да се съвзема, нали, като върна в ретро и въобще тялото си преживя нещо, дето въобще не ми... Първоначално нито успя да ми мине през психиката, нито през емоцията, нито през нищо. Директно тялото с симптома, с всичко.
А за да има симптом в тялото, е отишло едновременно на 3 нива в психика, мозък и Да. някъде в тялото, в някакъв орган, където и да е. Ти няма как да ти го виждаш проявено вътре в тялото вече. Обаче Да, там ти е лимита и там трябва да си разширяваш психиката. Сега вече го знаеш, ето къде е. Благодарим на симптома да ми даде, че ми дава, т.е. като една светлина да видя къде ми е лимита на дизайна или психиката ми къде е лимитирана и къде трябва да си разширявам аз, нали, за себе си. Не, мисълта ми е, че стана толкова скоростно, че аз не успях да го отчета на нито едно ниво, Да. но тялото директно го преживя по някакъв начин. Тото е неочаквано. Няма разрешение на секундата. На секундата, която се чука, на секундата трябва да има разрешение да спре да чука, ма той чука. Той е по-малко от секунда. Къде ти удари тялото? Винаги ме удря, като е свързано с други хора, е тук по средата на гърдите. Да. Някакво сърцебиене почва. Да, това е териториален конфликт. Мгм. Искаш да изгониш някой от територията. Някакъв Да. пътешественик, който... Ето къде тялото си функционира с неговите си патрони и модели, с алгоритми, където аз не мога да направя нищо. Мога само да наблюдавам това тяло по какъв начин отговаря на външните предизвикателства и да си давам сметка и да си разширявам психиката. Виждаш ли, имало и такива дизайни на тая планета, аз го нямам в себе си, добре, хайде. Обаче, например, ако го вземем това нещо за страха и за и празнотата, във връзка с темата за днес, семейните констелации, родословните дървета. Когато времето е било широко отворено и всичко е било супер базово и така нататък, дали са можели да направят връзка с един наблюдател от извън съществуването? Не. Този, който може да модифицира тялото и така нататък, е този от извън съществуването, а не този, който е вътре в съществуването и го е страх. По този повод, ако примерно не техните програми, а ние имаме програма за лоялност, примерно от майка ми, баща ми и той оня, как би било? Какъв смисъл? Нищо, имаш програма за лоялност. Да, и всъщност повтарям нещо, което е било тяхно, защото съм лоялна. Това моя програма пак ли е до 16 години направена от рода или просто аз съм си я харесала? Не. Значи, ние не се идентифицираме с нищо. Защото, ти се разлепваш от тая програма. Не е до 16 години. Тя си идва тая програма от рода за лоялност. Тя си идва с пакета, бази данни още по време на зачатието и първите 3 години преди зачатието и до раждането. В гестационния период е още тая програма. Изобщо даже не говорим след като е родено детето. Обаче не, че аз си идвам с тая програма. Ако аз идвам с тая програма ще се стои тук, докато свят светува. Ти се дезидентифицираш, наблюдаваш програмата и няма нищо лошо. Въпросът е на теб дали ти причинява. Нали, ние го говорихме 100 пъти. Няма нищо лошо от програмите, защото без програми означава, че сме неживи.
Ние сме живи. Въпросът е на мен тази програма дали ми причинява тежест или не. Моето възприятие за тази програма. Ако ти причинява тежест, ситуация, Къш. Махам я. ако можеш да я махнеш, я махаш. М. Но може да я трансформираш. Защото Да. как ще я махнеш? Тя може да ти се прояви. Добре, имам такава ситуация, лоялност, махам се, правиш там на пух и на прах всички и всичко и чао. Обаче може да ти се появи след това отново тая програма някъде другаде, откъде да знаем, в друг аспект на живота. Ако можеш да я трансформираш, Това би било по-добре. наблюдаваш какво ти причинява тежест и всеки път, нали знаеш, щом имам тежест, означава, че имам потенциал. Абстрактен, да, в тази трудна ситуация, където нещо ми причинява тежест, има някакъв потенциал. Тук го живее като тежест. Какъв е потенциала, не знам. Той е абстрактен. Значи, нали, това където е, че работим със себе си, то е всичко каквото. Тази година сме успели да отработим със себе си и така нататък. Ще го видим функционално до година, в следващата година. Обаче, днес какво четох, не помня сега. Обаче, дали беше пак някакъв... Няма значение, нещо, където чета някакви щуроти аз. Обаче използват същото 3 години, където работят по някакво нещо, след това му виждат продуктивността на 4-та година. Ама беше някаква технология, някакви разработки за нещо. Не помня какво четох, защото четох един том на различни глупости. Тоест, пак не е на момента. Същото е. Където и да го видим, даже и в училище. Можем и в университета отиваш да учиш и това, което учиш днес, утре, този семестър, не можеш да го използваш веднага. Той ти става след няколко години функционално. Тук е същото, като при нас е година за година. Година за година. Защо? Защото работим с един наблюдател от извън съществуването. Нали, който работи със себе си. Един наблюдател от извън съществуването ти актуализира дизайна, да или да, за 1 година, не за 4 години. Тоталността на дизайна. Вече започваш вътре да функционираш по друг начин. Вътре започваш да функционираш по друг начин. В такъв смисъл. Не, че сега ми харесва да ядам сладолет от ванилия, вече не ми харесва, сега съм в нов дизайн и ядам сладолет от ягода. Не. Не в такъв смисъл. Тия версии са си отделни версии. Ама нали са ни малко фантастични версии? Значи, по принцип, в повторението, защото, нали, лоялност, повтарям едно и също, като майка ми, баща ми, не знам си какво. Макар че тя, лоялността, не знам, що разглеждаш като повторение на едно и също от майка ми, баща ми. Не, може да не е само от там. Принципно лоялност може да бъде от всякъде да сме взели, не само от труда. Не, от рода. Няма откъде другаде да ти дойде. Когато говорим за такива лоялности. От рода на комшията няма Значи тогава може да е някъде назад в родовете. На майка ми и на баща ми. Да, няма значение, обаче си от рода. Некои баби там, дето нямаме понятие за тях. Баби, дедовци или нещо такова. Ама тя се проявява навсякъде. В смисъл не е като повторение, като едно и също, а примерно да си лоялен в работата, лоялен към приятелите, лоялен в семейството. Това е фантастична лоялност. Не, това ти е дизайна. Значи мога да си го шитна спокойно. Естествено. Да го актуализирам. Да. На мен ми стана странно както употребяваш лоялност, защото викам, това трябва да е
трансгенерационна психология определено не е. Ама която Не. школа да вземем, не е. Никъде не се описва по такъв начин. Явно си е дизайн, който си е, да, програма. Да, родовата лоялност са съвсем други програми, става дума за съвсем други неща. Изобщо не става дума лоялност към приятели и към не знам си какви неща. Да, да. Не. Добре. Това е някаква по-скоро ценност. Да, като убеждение, ценностна Убеждение, система, ценност, да. Да. Отколкото... Да, която е повече като възпитание или моделно поведение, отколкото като, да. А това всъщност с родовата лоялност е доста сериозно, май. Там вече нещата са други. Аз зато и малко нещо ми стана съмнително, като говориш за чак повторение, толкова защото не, да. лоялността даже не е свързана и с повторение. Роси, може ли аз да споделя? Може, как да не може. Добре. При мен се случват интересни неща и затова искам да попитам да видим това информация от бъдещето ли е или не знам какво е. Например, гледам някакъв филм и знам какво ще каже, нали, артиста след 5 минути, какво ще се случи. Един е от примерите. Друг пример, например, чакам писмо, знам какво ще пише в това писмо. Мисля за даден човек и веднага ми звъни по телефона. Или пък такива неща се случват. Това какво е? Да, това са синхроничности, където сега, като е забързано времето, мислиш и той веднага ти звъни. Няма нищо лошо. Ама не Как ми го каза на мен ония ден? Свързани сме от майната си. от майната си, да, на тези оня ден. Свързани сме от на майната си. От там, където и не предполагаме. Тоест, ние вече знаем, че сме оттам свързани. А пък, другото, където гледаш филм и знаеш кой какво ще каже, човек като почне да навлиза малко в пространствено-времевите структури, той знае тия неща. Повечето от тук сме така. Знаеш следващата стъпка, коя ще е във филма, защото почваш да хващаш логическата структура. Филма започва и този филм си върви там по един, как му казваха в литературата, сюжет ли какво. Този сюжет има една логическа структура, където няма как да е нещо друго. Ти знаеш как се развива логическата структура и затова е така, разбираш ли? Да. И интересно стоя така, например, не мисля изобщо за нищо и отвътре нещо изкача и все едно казвам, ето това трябва да направя. Такива интересни неща. Супер, щом ти е интересно. Значи си актуализирана. Интересно ми е, но не го разбирам, нали, някаква информация ли слиза или просто фантазирам ли си или не знам какво е точно, но си мисля, че е някаква информация от бъдещето. Аз така си го мисля. Да, може да имаш ситуации, където да е информация от бъдещето. Ето, както казваш, стоя си, изведнъж получавам информация, че трябва да направя нещо, отиваш и го правиш. Да, точно, без да съм го мислила. Ето, това е от бъдещето, да, и тук ти се материализира сега. И да, ма то като се сетиш, че всичко едновременно си е една синхронизация. Да, синхроничност е, да. Така, ти каза различни неща. Едното е едно, другото е друго. Сега това последното ти е като информация от бъдещето. Вече сега ние не знаем подробности, кога си го мислила и после кога си го направила, колко време е минало между мисълта. Нали, по принцип се говори вече повечето за канализиране на информация и някой път си мисля точно от къде идва това, от къде изкача това нещо, което ми се казва ли. Не знам как да го
формирам точно. Канализиране на информация, какво имаш предвид? Ами от Някой- Вселената идва, от Вселената, от някъде нещо. Да, обаче, нали, ние постоянно говорим, че нашето тяло процесира много повече информация, отколкото ние си даваме сметка. Тоест, всеки един човек канализира информация. Да или да. И много по-голяма част е подсъзнателна, отколкото съзнателна. Тогава има различни видове канализации на информация. Ти точно за какво говориш? Тези, където са свързани с някакви ангели, архангели или не знам си какви работи, говорят в трето лице за някой, че той ми каза така и той мен ме научи да правя така и сега аз вас ви го показвам това нещо, как е в Вселената. Ти за такава канализация ли имаш предвид или... Да, мога да кажа и за такава канализация мога да говоря, защото се включих в един курс, медитирам, защото никога не мога да медитирам. По принцип, така да седна и да медитирам, си мисля, че е губене на време. И никога това не го мога. Но викам, чакай, сега ще се включа в един такъв курс, например, медитирам, да видим дали ще мога да медитирам. И се включих в такъв курс, нали? И когато водя на медитацията, в момента мога да медитирам. Но след това сама да седна и да стоя и да си медитирам, пак не го мога. Не медитираш! Твоя ум и твоето тяло е управлявано от главата на един друг човек. Гратис си предлагаш твоето тяло да процесира информация, кой знае каква, защото ти не знаеш другия. Другия също не знае. Другия също не знае какво прави. На този етап, ако някой учи хората да медитират, не знам, или е мега галактически невежа, или пък ако го прави с пари и им взима пари на хората, е за пари. Няма друг начин. На всеки един човек тялото непрекъснато обработва информация. Ние непрекъснато канализираме информация. Информацията отива в зона Уерник и зона Брока. Когато е в Брока, аз мога да го изговоря. Когато е в Уерник, не мога да го изговоря. Обаче в зона Уерник един, който, например, прави такива медитации, той може да знае как да управлява тая информация, където преминава през твоето тяло. А твоето тяло как ще реагира на тая информация, ти не знаеш. Ма не само ти, ами нито един от нас. Затова, нали, тук повечето, където сме от закона, не си предлагаме нашето тяло, никой извън нас да ни управлява нашето тяло. За нищо на света. Затова знаем неща, които другите не знаят, които физиците те първа ще открият и ще променят света. Така че, имай го напредвид, това не е канализация. Не, аз не можах да довърша, нали. За медитирам, например, исках това, нали, успокояване на ума, да не мислиш за нищо, само да си слушаш, нали, това въздуха, нали, да наблюдаваш как влиза и излиза, с такъв смисъл. Но после, нали, да се свършим с ангелите.